Аз ще мисля, че са говне с тази. Спри го това. Ще спри го. Пъти се не бъркаш това пъте. Аз го обърках, майко! Извинявай, бях и забрала тази част, тъй като ми бяхме свирили от супер много. Чакай. Да. Няма, пусни го пак. Ай, няма, натискам по стълбите копчето. Почвай си. Да си го натискам. Натискай се, съм. Ще го натискам. Не, ке. Ой, гоблен! Пак, защо имаш гоблен Исус Христос? Не знам, защо го няма. Защо спресваш? Стига изрути, защо така? Аз протестирам. Хвани грифа. Окей. Готов си? Готов. Окей, изписам. Свири. Окей. Чакай. Спри го. Ти правиш така, човек. Да, знам. Виждате с периферия. Да, ще го правя. Да, ама с мен, аз виждам с периферия, човек, имам супер развита периферия. Без клатене, чуй? Да. Много клатене. Тя учи много мършно. Дай ми го това на мен. Окей. О, това къде е влизало? Никой го е лизал. Къде е влизало? Никъде. О, боже, господи, ще усвам никога. Окей. Кое ми? Институционното. Абе, не бе. Извод. Бъках текста, човек. Види се ти да си го вземеш. Не. Чакай, че мисъл. Види си ти го вземеш. Чакай. Без така. Види си ти го вземеш. За кого модерност? Не знам. Къде? Ето го. Ей, жо. Аз съм мързал, че съм се научила да работя с крака. Ау. Хитро. Дигаш си краката за мен. Ма ти представяш ли си? О, чига бе! Окей. Прави си коса. Защо спираш? Защо спираш? Ето се ми. Какво стана? Какво направи? Айде, поспри. Чакай. Как мириш само? Ма то това ще записва ли? Не. Отворя прозорец. Ай, чуват ли си? Това беше перфектно. И за себалката беше яко. Може ценя, че помогна да свирането. Оп. Оп, я го дигна. Кое? Дистанционно. Гледай сега, гледай. Чак. Помси се. Това ще бъде по-опасно. Вниски там. Не. Почва да свириш. Да, ти си. Изгледи. Господи. Правиш това, в момента записвам между. Няма, пусни го. Вижи, загледай се как яко ни се мърдат ръцете едновременно. Да,